Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в Discover World BG! На кадрите виждате котето Томи, което както винаги е гладно и очаква да получи някое вкусно лакомство. Сега заедно с вас ще му подготвим една порция боб. Да, правилно чухте! Моето коте страшно много обича боб, царевица, грах и други подобни. Напишете в коментар дали и вашето коте яде някакви необичайни неща и какви са те. Между другото, Томи не обича да го снимат, затова прави такива физиономии в момента, а още повече, че не съм му давала кафяв боб. Ял е само бял фасул и затова много се чуди дали да го пробва или пък не. Поощрявам го, като го галя по главичката и му говоря да пробва боба и че ще му хареса. По едно време реши да се откаже и да не пробва боба, затова се качи на стола като президент и очаква нещо друго да му се даде като лакомство, само че ние няма да се откажем толкова лесно и ще му предложим отново да хапне от кафявия фасул. Ето тук на тези кадри виждате как се ослушва и оглежда и иска да получи нещо от масата, защото е свикнал да се храни с всички членове на семейството като пълноправен такъв и му даваме бобче, с което естествено реши да се заиграе и да го разнася из цялата кухня. Ето тук на тези кадри най-после се вижда как Томи опита от кафявия боб. Ако имате котенце, напишете в коментар с какво най-често си играете. Томи, например, най-много обича една въдичка, на която е закачена някаква играчка и той я гони с огромен интерес. Но, както виждате, обича да си играе и с храната, като я проучва. Най-вече интересно става, когато му дадем месо и започне едно голямо чистене, след като Томи си похапне. И в този момент, разбира се, Томи реши да бутне фасулчето под фризера и да го търси, да си играе, да го дебне. Типично котешко поведение. Вече трета минута Томи се бори с фасула и отчасти го опита, но като че ли не е неговият, по-скоро предпочита белия фасул, честно да ви кажа. Въпреки всичко обаче си похапна и от него, както може да видите и на кадрите. Нашето бягане след фасула и игрите продължават. Изчакайте само до края на видеото да видите какво следва след като си похапне. Винаги взима храна с лапичката, за да може първо да я проучи и след това да си похапне сладко-сладко. Ако сте решили да пробвате да дадете на вашето коте фасул, царевица, грах или просто някаква нова храна, която до момента вашето коте не е опитвало, то тогава не бъдете твърде настоятелни, за да не го отвратите от тази храна, която му предлагате. Опитайте се с игри, с говорене, по този начин да привлечете вниманието към новата храна. Много е важно също, може би най-важното нещо, да показвате любовта си към животното всяка секунда, която можете да му отделите, да си играете с него и в игрите да го научавате на полезни навици, както ние сме научили нашия Томи да яде полезна храна. Много е важно също да не се карате на животното, както видяхте, Томи бутна фасулчето под фризера, но след това го извадихме и не му се карахме. И след като си е похапнал, започва ритуалът по лизане, преди да заспи сладко-сладко. Това е ритуал, който винаги го прави, след като похапне нещо, винаги следва близане и също така гризане на ногти, след което просто се наглася, ето по този начин, и се приготвя за своята следобедна дрямка. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ако това видео ви е харесало, оставете му един коментар, абонирайте се за канала и очаквайте новите ни видеа с нетърпение. До скоро!